Здравейте! Днес ще направим едно, интересно пътешествие в света на GPS проследяването. Ще вземем за пример платформата Тракар, Да, ще разгледаме как точно работи една такава система. като използваме техническата документация, ще проследим пътя на данните от самото устройство. Докато не се появят на екрана ни на картата. Точно. Целта е да видим какво се случва под капака, нали? Именно. А там всъщност основното предизвикателство е огромното разнообразие. Хиляди различни GPS устройства. И всяко си говори по-своему. Абсолютно. Всяко има свой диалект, така да се каже. Ще видим как Тракар се справя с това. Как разбира всички тези различни сигнали и ги превръща в полезна информация. Добре, звучи като план. Откъде започваме? Имаме всички тези трекери. Първо трябва да разберем езика. Тук идват протоколите. Да, протоколите. Това са различните начини, по които устройствата пращат данни. Точно. Различните формати, различните езици, тракър трябва да ги знае. Окей, но как системата разбира кой тракър на кой език говори? Нали идват към един и същи сървър? Тук е ключа. Чрез мрежовите портове. Портове. Да. Представи си ги като различни телефонни номера или гишета на сървъра. Всеки порт слуша за специфичен протокол, за специфичен език. Аха. Например, много устройства Телтоника, да речем, пращат на порт 5027, а пък масовите GT06 тракери често на 5023. Значи, първата стъпка е да кажем на тракера: изпращай данните си на този IP адрес и на този конкретен порт. Задължително. Това е абсолютно фундаментално. Правилния IP и правилния порт. Добре, порта казва на сървъра кой език да очаква. Сървъра получава данни, някакви байтове, текст. Да, суров поток данни. И как разбира смисъла? Координати ли са това? Скорост ли е? Батерия? Тук вече идва работата на декодерите. Декодери. Преводачите, за които спомина. Точно така. Те са преводачите. Вземат суровите данни, които са дошли по специфичния протокол и ги превеждат. В какво ги превеждат? В един стандартизиран формат, който цялата система Tracker разбира. Това е така наречения Position Object. Position Object. Значи всички данни вече са в еднакъв вид? Да, поне основните. Но има и обратен процес, нали? Как така обратен? Да. Ако искаме ние да пратим нещо към устройството? Именно. Да речем, искаме да пратим команда. Спри двигателя или обнови конфигурация. Тогава се използват енкодери. Те правят обратното. Превеждат нашата стандартна команда от Tracker. Специфичния формат, който точно това устройство разбира. Точно. Значи, декодер е от устройство към Tracker, а енкодер е от Tracker към устройство. Разбрах логиката. И този Position обект, резултата от декодера, а какво има в него? Казахме стандартен формат. Представи си го като една стандартизирана лична карта за всяко съобщение от тракера. Окей. Има основни задължителни неща. Географска ширина, дължина, скорост, време, може би надморска височина. Това са директни полета, така да се каже. Ясно. Всички други данни? Ниво на батерия, запалване, разни сензори и кан данни. Те са толкова различни при различните устройства. А тук е много хитро направено. Цялата тази допълнителна, разнообразна информация се съхранява като атрибути. Атрибути? Да. Това са просто двойки ключ-стойност. Например, ключ, battery level, стойност 85. Ключ, ignition, стойност true. Ключ, can speed, стойност 55. Това е гъвкаво. Много. Това позволява на системата лесно да работи с всякакви данни от всякакви устройства, без да се налага постоянно да се променя основната структура. Просто се добавя нов атрибут. Супер! Това решава проблема с разнообразието. Добре, имаме данните в този Position обект с атрибуции, но устройствата пращат данни непрекъснато. Как системата знае коя точно връзка в момента принадлежи на кое устройство? Особено ако трябва да прати команда обратно. За това си грижат сесиите на устройствата. Сесии. Да. Когато едно устройство се свърже и се идентифицира успешно, обикновено по уникалния си IMEI номер, системата създава сесия за него.
Тази сесия всъщност свързва уникалния идентификатор на устройството, IMA, с конкретната мрежова връзка, нарича се Channel или канал, по която то комуникира в момента. И помни кой протокол използва. Да, и протокола също. Има един компонент, Connection Manager, който управлява всички тези активни сесии. И така тракър знае, това IMA е свързано по този канал, говори този протокол. Точно. Така знае кои устройства са онлайн и как да им прати нещо обратно. А ако връзката прекъсне? Сесията се прекратява. Connection Manager се грижи за това. Ясно. Добре, имаме декодирани данни, свързани с устройство чрез сесия. Какво следва? Директно в базата данни ли отиват? Ами, не веднага. Първо минават през нещо като конвейер за обработка. Processing Pipeline. Конвейер. Какво се случва там? Ами, няколко неща могат да се случат. Данните може да се филтрират, да се махнат невалидни позиции, например. Окей. Могат да се обогатят. Да речем, по координатите да се добави адрес чрез геокодиране. Аха, да знаеш на коя улица е. Точно. И могат да се анализират. Анализират. За какво? За събития. Системата може да проверява дали се е случило нещо важно. Като, например? Превишена скорост. Навлизане или излизане от определена зона, геозона, загуба на връзка, ниска батерия. Много неща могат да се настроят. Може да генерира известие, да прати имейл, СМС, нотификация в приложението. Това е много важно за бърза реакция. Разбирам. Автоматизация. Да, и чак след всичко това филтриране, обогатяване, анализ за събития, чак тогава обработените данни, Позициите, събитията. да, и конфигурацията на устройствата, потребителите, всичко това се записва трайно в база данни за постоянно съхранение. И от тази база данни вече ги виждаме в веб интерфейса. Точно така. Базата данни има Web API отгоре. Това е програмен интерфейс, който веб-приложението използва, за да чете данните, да показва карти, да чертае маршрути, да показва известията и така нататък. Значи API-то е вратата към данните за външния свят, включително за интерфейса, който ползваме. Да, общо взето. Position Object с атрибути, сесията, която управлява връзката, конвейера за обработка и събития и накрая съхранението и достъпа през API. Изглежда доста слоеве има. Определено е многослойна архитектура. И зад нея, както казахме, стои непрекъснатото предизвикателство да се поддържа съвместимост с хиляди устройства. И те постоянно се променят, предполагам. Нови модели, нови функции. Постоянно. А системата трябва да е надежна, да работи 24/7 и да може да поеме много връзки едновременно. Мащабируемостта е ключова. Наистина е впечатляващо как всичко това работи заедно. Караме да се замисля. След като разбрахме как функционират тези системи днес, какво ли предстои? Какво е следващото голямо нещо в GPS-проследяването? Добър въпрос. Може би по-умни анализи. Изкуствен интелект, който да предвижда проблеми или да оптимизира маршрути още по-добре. Или пък нови, по-ефективни протоколи за комуникация. Знае ли човек? Определено има на къде да се развиват нещата.